Добре де, добре де. Сънчо! Искаш ли да гледаш? Ало? Вечерях. Взели си. Ох, да, бе, взех си. А до 10 да си легнала, ще закъснея. И да не забравиш да си измиеш зъбките. Ох, хайде, че гледам. А на Рошко, моя дядо ще му направи колиба. Обаче отухи. Разбрали? Как си остава? А пък аз преди имах морско свинче. Беше ми подарък. Обаче мама не го искаше. Обаче и баба на село не го искаше. Каза, че това свинче не става за пържоли. А пък аз сега искам куче. Ама жива овчарка, немска. Обаче знам, че няма да ми купят и аз отново ще седя самичък.